На Пракаш има един сънародник Ганди, който има една много хубава приказка. Много е лесно да си в мир, себе си около тебе има мир. Въпросът е да си в мир, в себе си около тебе има война. И според мен, какво става в света около нас няма значение. Ние вътре трябва да има едно място, което да не го допускаме. И ако има нещо, което трябва да изграждаме и да пазим, тая е цитадела вътре в нас, която да не зависи какво става вътрешния свят. Защото това е най-ценното. Ако аз мога да науча себе си да се чувствам окей, независимо от Живко какво ми каже, аз съм в мир с себе си. Ако моето самочувствие, как се чувствам, зависи от това, какво Живко ще ми каже, аз ти давам огромна сила на теб. Аз на теб ти давам сила да определяш това как се чувствам. И затова ние трябва да го разделим на две. Това е света около нас. Това е вътрешния мир. Ние определяме как да ни въздейства. Ние определяме какво да видим. Ние определяме какво да вземем. Така че да се движи колкото бързо иска. Смисъла на човешкия живот, според Пракаш Белвал. Не можеш да търсиш живота. Живота е по-голям от смисъл. Смисълът само по себе си е по-малка категория от живот.